И здравейте хора, вие сте с канала за пиратките. Днес е 26 декември и отидох до магазина и си купих още добавки към арсенала. Общо някъде за към 100 кинта, защото в нашия магазин е много скъпо. Нека са да преминаваме към най-слабото. Една кутия с тройки. Нормална кутия с тройки, за да направя едно слънце. Една кутия TP2000 има от тия оранжевите, аз имах от тия червените, ето ги. След това сме взели една кутия черна дувица още. Ето. След това имаме Tiger Max палърки от новите TP8. Не са зле. Пише ги, че са 2 грама, ето не ги 2 грама, обаче не са 2, но пак си стават фитил и мед. Ето от тук започвам, от тук се пали и трябва да стигне чак до тук долу се запали, така че заслужават си, ама зависи от къде ги взимате. След това като за край имаме тук една кутийка с старти там 5. Значи има го само в моя магазин, никъде го няма другаде из цяла България. Ето го, много е скъп. Много е скъп. Ето отзад, който иска ви. От него ще си запаза един-два, да си еми за до година. Ето го, ще имайте с него, той е много голям и много е силен. Той е най-силен в цяла България. И така, благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия клип. И да ви кажа, че на нова година ще има един цял клип и през деня, и като стане 12 часа. Абонирайте се.